Здравейте, казвам се Васил Станишев. Вие гледате рубриката Make Up With по Code Fashion TV. Как станах гримьор? Интересна история. Дълго танцувах спортни танци, над 10 години. При което, когато ходихме из цяла България по състезания, аз правих всички момичета, косата и грима. Още от малък имам усет за естетиката и така общо взето, след като приключих със спортната си кариера, реших да изкарам един много сериозен курс, който беше тук в София. И след като го приключих, получих диплома, която е със световно приложение на една от марките, с които работя. Вдъхновяваме всичко красиво. Като не само жените, а изобщо, смисъл, всичко красиво. Тенденциите за новия сезон, като цяло цвет, да почнем от червилото, цветът за 2021 е тъмно кафевият цвят за устните, но тъй като е по-претенциозен и не, нали, не е за всеки. Разбира се, всичко в телесната гама, но да не е мат, всичко от нормална консистенция до гланцови червила са актуални, а за лицето трябва да е нещо по-естествено, фондютена да е по-малко, може да фиксирате вместо с фиксажна пудра, с хайлайтер, защото бляскавото лице е най-актуално в момента. Честно казано, не винаги мога да се придържам към тенденциите, които са наложени от чужбина, така да го кажа. В крайна сметка е важно на всеки какво му отива и ти трябва, когато клиента дойде при теб, да усетиш, да го усетиш какво ще му отива, какво иска той самият и по този начин да го направиш максимално по начина, по който е подходящ за него. Не толкова да вървиш стриктно по тенденциите. Очната линия и червеното червило е тенденцията, която никога не излиза от мода. Това е класика, която никога няма да остарее. Моника Белучи ме вдъхновява много. Това е жена, която във всяка една възраст е уникално красива. Винаги, когато моя клиентка седне при мен, тя в повечето случаи знае какво иска. Но има моменти, в които това не е най-доброто за нея. Аз винаги съветвам кое е най-добре според мен в ситуацията и според повода да направим. И в повечето случаи успявам да ги убедя, че аз съм прав. Лек контур, лек гланц, една спирала, това е грима, който е най-подходящ за ежедневие и това е грима, който отива на всяка една жена. В професионален план от мен може да очаквате развитие в, може би, някоя друга сфера, да кажем телевизията. Винаги ми е било много интересно да науча по-специфичните неща за телевизионния грим и да работя сред топ водещите на националните телевизии. Моят код фешън е да съм фешън.